И какво ста, хора? Аз съм Ванеслав, вие сте с поредното видео в моя канал. Днес сме с една нова топ класация в канала, нещо, което не е правено до момента. Както знаете, в края на всеки един месец, хора, имаме един огромен анбоксинг. И сега, буквално точно след една седмица, точно на 1 май, някъде след обеда към 5 или 6 часа, 1-2 часа със сигурност, ще пусна на живо на премиера в канала ми огромният анбоксинг, който ни предстои. Отново повторям, точно след буквално една седмица. И по случай този огромен анбоксинг, който ни предстои, хора, реших да направя най-изключително интересна топ класация, а именно топ 10 мои реакции на броуери, които са ми се падали до момента от всичките анбоксинги, които съм правил, които ако не се лъжа са 4. Така че подредил съм ги най-яките, най-готините реакции от 10-та до първа позиция, хора, така че бъде едно изключително интересно видео. Та буквално имаме това видео, което е днес, във вторник още едно, което трябва кача, и буквално това са вече последните видеа, които качвам преди огромният анбоксинг, който ще е наистина нещо невиждано в България, хора. Такова нещо със сигурност в България не се е случвало. Това ще е 100%, просто 1000% най-големия български бокс опенинг, ако не и най-големия светаря, вече да не казвам някакви такива големи неща, защото наистина обаче ще отворим с прекалено много кутии. Просто ще отваряме сигурно и така 2-3 часа нон-стоп 2-3 часа ще отваряме кутии. Това ще е нещо просто невиждано наистина в България. Ще го пусна на живо на премиера в канала, както казах, 5 или 6 часа на 1 май просто. Хората, които не са се абонирали, моментално да се абонират и да натиснат камбанката, за да може момента, в който пусна бокс опенингът на живо на премиера в канала, вие още в първата секунда да мога да цъкнете и да почнете да се наслаждавате на това невероятно огромно отваряне, което ще видим. И между другото, там не ми ли се падне първи легендарен броуер, аз наистина се изтривам Brawl Stars. Мисъл, 3 часа нон-стоп отваряне, аре 2-3 часа, не съм много сигурен все още колко точно ще бъде, но поне 2 часа ще е отварянето. И ако толкова много отваряне ми се падне един легендарен бро, аз наистина обещавам, че ще си изтрия Brawl Stars. Така че, за да ми донесете късмет, хора, ударете палец нагоре на това видео. Нека да направим колко 2000 лайка да направим на това видео. Просто ударете палец нагоре и по това, че ще ми донесете късмет. И точно за една седмица, като отварям и от моя акаунт, ще ми се падне легендарен бро. Просто нека да направим 2000 лайка на това видео. И отново, хората, които не са се абонирали, просто да се абонират, за да може да не изпуснат този огромен ивент, който ни предстои. И последно, хора, преди да започнем с класацията, може се присъедините в Discord серверът ми, първият линк долу в описанието. Между другото, хората, които ми дават кутиите си да ги отварям на бокс опенинг, ми пишат точно в Discord или в Instagram. Така че, ако влезете в Discord групата, която е моята, ще имате право да ми пишете налично. Буквално, хората, които влизат в Discord групата, имат право да ми изпращат съобщения на мен налично. Просто съм включил опцията да получавам лични съобщения от хора, които са в Discord групата. Така че ето ви още една причина да влезнете в Discord-а. Между другото, скоро ще има и giveaway най-вероятно, който точно в Discord-а ще тегли, ще трябва да се записвате там. Така че просто влезнете в Discord и нека най-сетне да започваме и с 10-те реакции. Всичките 10 реакции, които просто съм събрал, най-готините, най-яките реакции, нека просто да започваме. Боксвет, хора, и ще отвориме първо по-малките кутии. Така смятам да правя на днешния бокс опенинг. Разбира се, от биг боксовете очаквам, че ми се падат още някакви работи. Без потвърдите и добро бокса, не че някакви добро значение, но просто малко това по-добро ще преминаваме през тези. Разбира се, забавям се на последното, ако евентуално има някакъв нов айтем. Няма нов айтем, продължаваме. Напред скипваме този мегабокс. 10 мегабокса, мили господи, хора, това е уникален анбоксинг. Нов айтем, Франк, отвориха му Франк, хора, това е първият окей бролер, който отваряме за този епизод. Франк е окей бролер, Франк е окей бролер, отключиха от тук, що Франк. Може би, да, сега ще рестартирам играта, хора, рестартирам играта. Това е несериозно, може нещо, не знам какво се чакам, може 7 мегабокса, нито един нов айтем, бе, хора, това е подигравка. Рестартирам играта и се връщаме след малко. Така, хора, реснах играта. Да, въпреки това Франк Едгар Спраут не е зле, но искам да му отворя нещо много до края. Не му отворя 3 мегабокса, нещо много, това ще издънка. Отваряме първо този мегабокс, хора, цял бро пас, това ще е много несериозна страна, супер сел. Просто да видим. 6 неща, разгина, господи мили, благодаря ви, супер сел. Мале, това ще е огромна издънка, ако не му бяха на твой никъде много ролла. Ако сега му се падне един амбър, това ще компенсира всичко определено. Холи. Не знам какво кажа, хора. Това ще е огромна издънка, ако не му бяха отворили още един ролла. Нека да видим, хора. Мале, представете ли сега легендарен ролла? Просто да видим, 3,
2, 1, бам! Макс! Макс е добре! Макс е добре! Втори митик броуър! Това е страхотно! Това е страхотно, благодаря ви, Суперсел! Още едно броуър до края и си стискаме ръцете! Диби 12, а, нищо. Сига бе, човек. Ако не ми се падне и той е много броя, не си... Си изтрия броя остава, смисъл. Не е нормално това, просто не може. Мега бокс. Шест неща! О, мага хора! Това мисля, че на чаш ще има нов броя. О, мага! Първи ми легендарен броя, преди супер сел. Майко мила, бро, вижте. Шест неща са наистина. О, мага хора, не мога да повярвам. Коинс. Дайнамайк. Джин. Джаки. Рико, има нещо много, да! Виждате ли как шляпка там долу, да се омага хора! Моля ви се, Суперсел! Дайте ми първи ми легендарен броле, плиз! Омага нещо много! Какво е това? Колет! Йес! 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 Омага! Май камерата нещо спря, не съм много силен, какво стана? Добре, дадени 6 айтема, не знам колко ще се види тука, но 6 айтема хора, о мъгъл, ето, 6 айтема хора, о мъгъл хора, 6 айтема, 200 коинс, 99, бо 12, биби 13, колет 27, франк 57, сега ли е момента за първия легендарен броулер хора, ако ми даде трети гаджет, не знам, просто ще са страшни с камери и хевър. Трябва ми нов броулер. И това трябва да е легендарен броулер. Амбър. Искам Амбър. Имам нужда от първият ми легендарен броулер. 57 франк хора, един оставащ айтем, това трябва да е първият ми легендарен броулер. От 3 месеца вече трети огромен бокс опенинг правим. Толкова много мега боксове, толкова много боксове, толкова много гаджети, толкова много айтеми. Да видим, готови ли сте? 3, 2, 1, бам! И това е! Какво е това? Какво е това? Леон! Не! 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 Падна, Леон! Камери! Избави си! Помислих, че ми се падна, Леон! Майк ме лако отворя легендарен броулер. Гел 9. А, Макс. Изобщо някакъв ден ще така скава този броулер. Изобщо няма къде. Макс. Бул. 8 бит. 8 бит. Харио. Да, ето вижте. Вижте как светка отдолу в дясно. Омага хора. Омага хора. Омага. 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 Дано да е нов броулер. Дано да е нов броулер. Добре, няма да гледам. Няма да гледам. Или пък да гледам. Аз ще гледам. О мага! Нов броулер! Нов броулер! Байран! Мачкай ме! Байран, нов броулер! Отворихме му нов броулер, пичове! Мачкай ме! Байран, нов броулер! Майко мила! Нов броулер му отворихме! Митик броулер Байран! Отвора. Между това аз никога не съм отварял легендарен броулер през целия ми живот. Дори на бокс опенинг сте на други хора на акаунтите. Така че ако сега отваря легендарен броулер, това ще е първи легендарен броулер, който аз успявам да отворя, дори да не е на моя акаунт, все тая. Просто искам, просто супер сел, моля ви. Легендарен броулер, отделно имаме още един мегабокс е това. Един оставащ тайтен хора. Сега е момент да отворим първи легендарен броулер. Да, не е на моя акаунт, но въпреки това легендарен броулер. Нека да видим. Просто 3, 2, 1, бам. Кой е това? Трети митик броулер. Мисля, че чагата не мога да се оплаква по никакъв начин. Три митични броулера му отворихме. Аз мисля, че никога през себе си живот не съм изкарал абсолютно нищо от Roblox, така че едва ли днес ще е деня, в който ще изкараме нещо от Roblox. Надявам се, че в целия бокс опенинг ще се падне поне един нов броулер. На главния акаунт, ако не се лъжи, ми трябва само два гаджета, т.е. ако изкараме два гаджета на главния акаунт, следващия път, ако ни се падне на третия път, съответно нещо ново, това ще е 100% нов броулер, хора, така че
Big Box сега да видим. Да видим. Три неща, т.е. това не мисля, че нещо. Не, няма, нищо много няма. Това по интересно дали има някакви шила, толкова му се пада нещо, но аз няма да му изявам така иначе. Както казах, Мистер Пи и Амбър най-много иска, аз между толкова искам легендарен броер, да трябва да избирам между кой легендарен броер иска ми се падне. О, но, нещо ново! Нещо ново! Чат! Хора! Нещо ново! Както бях тръгнал да казвам, ако ми се трябва да избирам между легендарен броер, това ще е Амбър. Това е на легендария броер, който най-много искам. Имаме нов айтем, възможно да започнем бокс опенинга ударно, още с първият акаунт. Възможно ли е? 14 код ми се пада. Чат, омага. Ако му отворя легендарен броер, това ще е уникално наистина. Окей, да видиме. Просто да видиме. Отварям го. 3, 2, 1. Но бролер! Путва! Мистер Пи! Ха-ха! Отворихме му Мистер Пи! Много е хора, отворихме му Мистер Пи! Какъв е шанса? Това беше бролера, който той най-много искаше да му се падне. Борислав, моето честито, изкарахме му всички митик бролери, той буквално има Мистер Пи. Го отваря по кутиите, ако има късмет. Мисля, че така може да се направи, не знам. Big Box отново. Искам поне още един нов бролер да му отворим от Big Box-овете. Продължавам да му дам точка за шеи, предполагам, че трябваше да питам това. Трябваше да питам за кой да дам точката. Но те така, че това са им втори акаунти. Така че не мисля, че е някакъв толкова огромен проблем, за кой ще ги дам тези точки. Или пък Zedgar. Аре да дадем Zedgar, защото Zedgar си е кракен от всякъде. 10 джема, тук много джемове има, трябваше да питам и за джемовете, дали дават бойфорни мерки. Но както иде, май 10 дни мегабокси, само като си мисля, че ми предстоят. Но файтен! Хора, ще отворим ли днес просто легендарен бролер? Това което трябва казвам, че искам да, нали, изпорим си до това таста. Един, две, още един нов бролер от Big Box. Да видим кой стои 3, 2, 1, бам. Спраут! Отворихме му митик бролер. Ха-ха! Отворихме му спраут! Това е първия по-голям пул за днешният епизод. Спраут! Това е страхотно! Това е прекрасно! Отворихме му митик бролер спраут! Бролър. Това е нещо страхотно, надявам се, че успеем да му отворим още два айтема до края, да му изкараме шифтан гаджети, такова е стар пауъра. Вижди, при мен ситуацията е абсолютно същата. На мен ми липсва единствено и само един стар пауър и той е на B. И който мисля, че даже върнем в шопа и ще го купя евентуално, ако съберем койнс от боксите. Ако трябва ще отворим мега бокса, нищо ще го отворим сега. Просто два нови айтема до края и съм супер доволен. Ще му отворим един нов бролър, това е целта. Нека да видим мега бокс 3, 2, 1, бам! 6 неща! 6 неща, хора! Добре, това е страхотно! Това просто е прекрасно! Браво, супер сел! Дори сега да му изкараме стара пауър, надявам, че пак няма да е проблем. Защото тук това така, ако му изкараме нов айтем, това означава, че ще бъде 100% на бролър. Нека да видим! Можем ли да му изкараме легендарен бролър, хора? 45 пауър, който за франк. Нека да видим! Легендарен бролър! 3, 2, 1, бам! Но бролър! Кой е това? Колет! Отворихме му колет! Това мисля, че трябва да е окей! Отворихме му колет и долар колет! Мисля, това е окей? Това е страхотно! Това мисля, че е супер! Отворихме му колет! Това е супер! Отворихме му един нов долар! Каквото и остане до края, пичагата в никакъв случай не може да бъде недоволен. Мортис! Динамайк! Майко, може има две нови неща. Не мога да повярвам, хора. Хора, усещам, че ще ми се пада първи легендарен бролер. Няма да гледам. Просто не мога да гледам, хора. Няма да гледам. Цъкам го и се обръщам. Не знам. Добре. Готови сте. 3, 2, 1, бам. Не знам какво се е падал. Вече може би се е падал първия легендарен бролер, хора. Хора, ако сега ми се е паднал първия легендарен бролер, представете ли си го? Добре. 3, 2, 1. Добре. Нищо не е загубено, хора.
имаме още едно нещо, което можем да изпаднем. Добре, вече поне знам, че няма да ни дава гаджет имейл при мусата ми да даде стартфона на мейл, аз съм винаги скрием блока. То няма смисъл какво да яваме по нас. Така, добре. Хора. Първи ми легендарен дромер. Първи ми легендарен дромер, хора. Добре, отварям го на 3, 2, 1. А! Нов бролер! Нов бролер! Гейл! Нов бролер и се падна по нова гъв! Хроматик бролер Гейл! Йес! Йес, бе! Айде ще има какво да покажем в геймплея, мога повярвам! Нов бролер мачка, бе! Няма значение, че не е легендарен. Аз се кепа, че изобщо ми се падна нов бролер. Както винаги ще го дигна на 300 купи, няма да го игра. Так, цяло това беше за това видео, хора. Надявам се ви е харесало. Нека да направим, както казах, 2000 лайка. Ако просто направим 2000 лайка, хора, гарантирам ви, че ми се падне първият легендарен бро на огромният анбоксинг, който предстои. Отново напомням, точно след една седмица, хора, ще видите най-огромният анбоксинг, който е правен някога в България. Пък защо не и в света? Толкова много кутии ще отворя, че направо не мога да си представите. Сигурно над 100 мега бокса ще бъдат наистина уникално нещо, ще бъде, хора. Просто абонирайте се за канала с камбанка, за да не изпуснете този невероятно огромен ивент. Знам, че го повторих 1500 пъти, но съм страшно хайпнат за този анбоксинг. Знам, че и вие сте страшно хайпнати. Само една седмица остана, хора. Буквално само това видео, което е днеска. И вторник още едно видео и буквално събота на 1 май. 5 или 6 часа отново казвам, огромният анбоксинг на премиера, на живо в канала. Просто нещо изключително ще бъде това, хора, така че нямам търпение, знам, че и вие нямате. Така че това беше за това видео, хора. Аз бях Ванеслав, довиждане и до следващия път. We are, we are